Саш, слагаме памперса, че си свикаш, лягаме да спиме. Ама няма да се хапиш така с децата. Чуваш ли, ма? Чули? Няма да хапиш децата. И ката, кача. Ти кача, че обой мацима, чуй като ти се кара. Няма да се хапи с децата. Чуваш ли, ма? Да, кача. Да, никъм дядо Коледа, защото ще ти върне ноше марче. Няма да хапиш децата. Чуваш ли, ма, какво ти казах? Само да се оплакали още път, че се захапала децата. Няма да ви ги въртиш ти очи такава. Чули? Що захапа, Брайан, ти? Ало? Що захапа, Брайан? А? Гавнор такъв. Я дай си малко да ти обуя мечо. Чудовище. Чудовище. Айде обуви си гащите. Обувай гащите, лягам, че на мен вече ми се спи. Чули? Обувай си гащите. Аз отивам и си лягам. И няма да се разправям с теб. Малко трябва да осветя зарад майка. Мама. Нет. Вари си я вземай. Вари си я вземай, майка. О, шоколя? Ами, вари си у вас, че си много бели там у вас. Що стоиш у вас? Ние сме белите. Затова имаме апартамент белини. Да. Виж, че Симона бяла на мене. Ами утре? Утре. Няма да си тук. Не да се учиш.